До сега само мъжки танц не сме танцували. Това, както сетихте, е от Добруджа, шиници. Това се нарича шиник. Едно време са взимали зърното и се цели с него. Има такива движения, които имитират. Затова решихме резко и внезапно да ви изненадаме. Импровизирано, както виждате, това е покривка. Затова на моите сна с Наталия малко трудно се нави. И да ви приветствам с добре дошли, не казах нищо в началото умишлено, запазих си го за сега, от всички нас. И надяваме се да се забавлявате, да ви е харесало тази изненада, от все сърце я поднесохме. И винаги знам, че изненадате, т.е. когато импровизирам става най-хубаво, когато няма много подготовка. Забавлявайте се!